какво става, хора? Аз съм Стоян и днес се намирам в град Хисаря и ще направя един блог като цяло, така може да видите. Днес сега ще се разкараме. What the fuck, хора? Днеска... Значи този клип вие го виждате на 8-ми. А рано аз го снимам на 7-ми. Понеже днес аз снимах, вчера снимах клип за днес. Малко бърпащо, но да. Като цяло. И сега, хора, отиваме. Ето тук да отиваме, хора. Да видим за какво става въпрос. Значи аз за първ път идвам тук. А тук може да видите, това е имало нещо като бившо канал, че не знам. Може да видите. Нека да видим тук докъде върти. Някаква кола, може би. Тук е много интересно. Аз за пътизм, тук е така, ето унази стена там. Ще чува се къща тънела, ще го измислим. Къща тънела. Между другото, тия таки стои за първ път. Ох, е нашия! Кой са изсрал, бе? А венци ли? Аз сигурно венци сте беля. Сега, опа! От това канал ще продължава от тук. Минава може би отдолу, нека проверим, да, минава отдолу и... Като цяло. Ние сега ще отидем на ето нататък. И аз да не се изкупа тук, че... Нали? Ето там има някакви хора. Това е уникално. Това е вашето тъмнело. Вижте, тъмнело. Това е уникално. Хора, вижте го просто. Това е уникално. Чакай се. Се удалича. Много да се снима като хората. И може... Ето. Ето ме има. Може да му се взрива. Ето, как няма да дойда тук? Няма да дойда тук. Си е леко. Така, сега. Може да му интересни стени тук има. Стени има тук. Опа! Това е, може да скача тук? Аз съм паркурист. Би трябвало да мога. Кончик се, бе. Съм паркурист. Ето, ето хора. Кончик се. Беше трудно. Беше даже много лесно. Това е... Откуда за паркур? Опа. Опа. Кажи ми, че така ще се качавате. Тук е хора, ако скоча, ако метна камерата, казвам, че това е високо. Опа, и някакви тръни, опси. Аз мисля да минем оттам за следния там. Защото, ох, ме е страх, то не. Аз ако скоча, нещо нямам сега тук, но... Опа, ме е страх. Към тук да си ме хора, че... Притеснявам. Вой хора. Окей, след това сме тук надолу. Прецаках се много тежко. Много тежко се прецаках. Как се кача? О, окей. Окей хора. Така. Кричих се! Май ще се връщаме. Ще може да видите колко е. Високо. И не знам точно как ще... Мина ад на жуто. А, да, можем. Иначе тук... Те ще забе. Хората му гледат къв съм. Не значи ли. Тук да правим какво е. Другим, да ми срам. Оф, тук много бури на цялата. Така сега не трябва да гледам. Много на тук. Ето да, сега. Реално така ще слезам, защото... Тук... Значи е много стърно, да просто... Мен е страх от високо малко. Опа. Така, сега. Лекичко. Плавничко.
Да не се притесняваме. Леко. Леко. И сме от тук. Сега от тук ли? Абе, и тук трябва да ми тук. Това е интересно. Мисля тук да следим, защото тук ми е. Безпресна идея. Ого. Много по-високо, а. Пошкайте, хора. Леко по-високо. Ох, майко. Ох. Бай, хора. Ето тук, ако се спуска, това ще е уникално, виж си го. Просто това е уникално. Някакво се лъжим. О, тук не мога да мина. Със сигурност не мога да мина. О, тук искам да минеш, не ми интересно. Я мина, бабат. Виж, видим. А, минах. Фу. Хора, минах. Ле-ле-ле. Аз мисля, какво да се изкачвам, хора, защото... О, не, тук не да мога. А, окей, ми ще минем оттам. Просто за всеки случай. Не, ще за никога оград. Ще не просто... Оград, ще не ги пишем българин. Ето. Е, да, бабича. И ти можеш някакви пръсоти. Ето. Ето, ако цяло... Е, цяло. Аз ще да направя все още една снимка. Ами... Ето, тук да направим една снимка. Ами, окей. Ами, хора, аз мисля вече да се връщам, защото направих много като цяло, беше интересно. Но ми хареса това тук. Бих пожал други пък да дойда пак. И надявам се на вас да е било интересен клип. До сега аз тук. Може да видите където влезахме тук. Той. Там. Ход. А между другото, другия път, ако дойдем, ще взема камерите, ще взема тротката или колото, може би, и ще ширим нататък. Другия път, ако не забравя. Хора, ще се... Просто свърсвам в ресторан, че съм тук в ресторан. Ще да ям, че съм гладен. Че петровката, че петрунката трябва да яде. Нали така? Трябва да плюскам. Така ми съм, чао на стената. Ай, се зарея се новата. Ами да, мисля тук да е клипа. А няма да ви е харесало. Ако така му се абонира за канала, след по един палец. Да коментирайте ви харесало и да го следеш, приятели. Това бяха с теб други минки. И сега една секунд мен тишина. Чао!